Здравейте, приятели! Нямам търпение да ви покажа нещо. Преди 2 или 3 дни пуснах една публикация с въпрос към вас. Дали ви се струва твърде трудна картината, която съм създала за арт комплекта? И в крайна сметка и в коментари, и на лични съобщения, и даже и в обаждания и разговори, между другото бях сигурна в това, се установи, че на всички вас ви изглежда невъзможно вие да нарисувате такава картина. Обаче наистина с нетърпение, хора, наистина съм много щастлива. Искам да ви покажа резултатът на едно 8 годишно момиченце, което рисува точно тази картина. Това е Джейда Кристабел. Преди 3 дни нейната баба, която закупи за нея арт комплекта, ми изпрати снимка и аз съм просто удивена. Ето, може да видите наистина резултат, който надхвърли дори и моите очаквания. И така, сега нека да стигнем до извода, щом Джейда Кристабел само на 8 годинки може да нарисува картината по този начин. Представете си вие дали ще се справите или не. И тук някакси винаги съм била убедена, че знам как да покажа на някого да нарисува една такава картина чисто любителски и пак да бъде толкова красива, че да я закачи на стената си или да я подари. Вече кой както прецени. Но ето, че явно обяснявам както трябва в видеото, което съм направила за вас, и съм изключително щастлива, защото наистина знам и вече съм напълно убедена, че ви давам стойност. Това за мен е много важно и също така зная, че когато човек прави нещо с сърце, с душа, с желание, то наистина се получава. Няма как да не се получи. Така че за тези от вас, които са неуверени, не дейте, няма причина, може да бъдете спокойни. Аз съм до вас, дали чрез арт комплекта във видео, дали чрез мероприятие. Вие просто може да бъдете спокойни и вдъхновени. Скоро ще публикувам видео с подробна презентация на материалите от арт комплекта, за да може да сте наясно и каква стойност получавате като качество на материалите, което за мен е изключително важно. Благодаря на всички за доверието и чакам с нетърпение и следващи резултати на вече закупилите арт комплекта. Стига да се престрашат, разбира се, и стига да ми разрешат да публикувам резултат. До скоро!